Здравейте, уважаеми телезрители на телевизия Види. Вие сте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което този път ни гостува председателят на Видинската търговско-промишлена палата, господин Красимир Каменов. Кирилов, извинявам се. Пак направих тая грешка. Често се случва. Добре дошли за първи път в студиото ни. Добре заварили. Надявам се разговорът да бъде интересен не само за мен, а и за зрителите на телевизията. За нашия събеседник, господин Кирилов, ще кажа, че е завършил външно международни икономически отношения в съседна Румъния и вече от 19 години работи в Видинската търговско-промишлена палата, а от 2011 година е втори в момента мандат на им председател. Нали така? Точно така. Не съм сбъркал тук понякъв. Точна информация. И така, господин Кирилов. Основната ми идея за този разговор свободен е чрез вас да информираме зрителите на телевизия Видин за дейността на Видинската търговско-промишлена палата, какви функции изпълнява, каква е ролята и за подпомагане на местните фирми, които са членове на палатата, особено при положение, че конкурента ви в кавички, местното поделение на БИСа, като че ли престана да съществува, но не това темата на разговор, да. Тук поне във Видин. Никога не сме ги чувствали като конкуренти, да, и докато се работеха активно, сме сътрудничали изключително сте били добре с господин Антов, разбира се. И това го е споделял и господин Антов в годините назад. Особено в такива градове като нашия, една такава конкуренция би довела само до унищожаване и на малкото съществуващ бизнес, така че в никакъв случай не трябва да гледаме на такива организации като конкурентни. Би трябвало да сме от едната страна на барикадата и заедно да работим за... И да се допълват. Разбира се, за подпомагане на състоянието на... Да. На региона. Ами да кажем накратко за Търговската палата. Това е най-голямата и най-старата неправителствена независима организация. Първи председател Чавдар. Чавдар Драгиев, лека му пръст, съжаление, не е между живите. Така, най-голямата заслуга за създаването на Видинската палата са именно на господин Чавдар Драгиев и на господин Мито Тодоров, който... Това още 90-та година. 90-та година се поема инициативата за учредяването на Видинска търговско-промишлена палата, което между другото е една от първите регионални в България. След възобновяването на Търговската палата като цяло на системата от търговски палати през 90-та, още през 90-та се създава и Видинската, повечето от другите регионални започват да се организират, създават и утвърждават след това през годините. Самата палата е създадена, Българска търговско-промишлена палата, 1895 година и до година, живот и здраве, ще честваме 125 години на Българска търговско-промишлена палата, а пък ние скромните 30 години Видинска търговско-промишлена палата. Значи на времето е имало смисъл от такива структури. Разбира се, това е една от най-старите такива структури в света, дори съществуват. На много малко места обаче тази структура, както в България, се дублира, че да не кажа и се повтаря по пет пъти, тъй като в момента сме свидетели на създаването на множество такива организации, които всъщност, вместо да обединят усилия, това, което преди малко го говорихме, да подкрепят, поддържат и защитават интересите на бизнеса, и да се получава едно разделение, което, от което предвид, губим всички ние. Имате предвид и асоциация на... В момента има, да, КРИП, АИКБ, Настопанския капитал. Просто това са серия организации, с които се дублира. Не казвам, че няма нужда да има такива организации, но смятам, че ако тези усилия всичките бъдат насочени към едно место, ефектът ще е много по-голям. За съжаление, обаче, нито едно правителство, не визирам никой, няма интерес да има сериозна работодателска организация на срещата, тъй като това означава, че много по-трудно ще си прокарват политиките. И при нас това, за съжаление, работи доста добре. В другите държави имаме много сериозни и солидни такива структури, които работят и защитават реално интересите на бизнеса, но там са други условията и ние, за съжаление, се удовлетворихме. А по какъв начин
няма да е нерегламентирана реклама. Кои са членовете ви? Тук на... Ви обхващате почти всички големи фирми. По принцип да. За съжаление, броя на членовете на палатата драстично намаля през последните години. По една или друга причина, множество са тези причини. Когато аз дойдох в търговската палата, си спомням много добре, че бройката беше някъде около 240. Сега, към момента, реалните пълноправни членове са 35, което е много, много, много под това, което би могло да бъде. Разбира се, вина за тази, за намаляването на тази бройка трябва да си търсим основно в нас, но и в икономическата конюнктура много от услугите, които през времето, през годините са извършвани от търговската палата, сега са общодостъпни. Фирмите не намират, може би, в наше лице тази организация, която да припознаят като най-добрия защитник на техните интереси. Повечето от нещата, от които имат нужда, биха могли да си ги извършат и сами, без да прибягват до чужди услуги. И тогава, наистина, необходимостта от една такава структура, която да подпомага, драстично намалява. Все пак, смея да кажа, че голяма част от по-големите и сериозни фирми във Видин членуват при нас, търсят, за съжаление, все по-рядко нашите услуги, но все пак поддържаме едни сериозни контакти, една връзка, която във всеки един момент можем да откликнем на или на техните необходимости, или пък ние да заведем при тях други фирми, които имат нужда от техните услуги. Да бъдете като посредници, за което е основната функция. Което е основната функция на нашата организация. Аз сега в момента, като си разговарям, си спомням, че преди много години, сигурно преди 15 или 20, беше създадена една структура, бизнес клуб Видин, ако... Да, спомням си, горе-долу 15-ти на години. Да, около 15-ти на години бизнес. Какво би трябвало да обедини икономическите субекти, за да защитат един общ интерес? Както казахте вие, на работодателите, така най-общо да го кажем, а пък и да излезат с някаква регионална инициатива, която пък да защити тук нашия регионалния интерес на този бизнес. Всеки не може по-отделно да... Ето това е, може би, най-големия проблем на българите като цяло, не само като говорим за бизнеса и изобщо. Много трудно се обединяваме. Много трудно се опитаме заедно да решиме общи проблеми. Много трудно. Общото, ние сме единаци. Това го показват и именно и опита да създаваме на множество такива организации, които се провалят. И всъщност това, че такава организация като Видинската палата, която вече има 30 години, не може да изпъкне и да бъде поне на това ниво, на което трябва. Именно поради проблема, че всеки се опитва да решава своите проблеми сам. По една и друга причина, значи по време на нашите срещи с фирмите членове ежегодни, това ми е винаги основната молба към тях. Идвайте и ако вие не кажете какъв е вашия проблем и да се опитаме заедно да намериме решение на този проблем, ще ви е много трудно самички да си го решите. А най-вероятно по-голяма част от проблемите, особено в такива малки градове като нашия, сравнително малки, са общи. Не е само една фирмата, която има определен проблем. Това искам да кажа. Значи, и в момента дори вървят организирани протести на медицинските работници, на отделни болници. Това е сферата на здравеопазването. Има протести на собствениците на малки електроцентрали, малки собственици на бензиностанции, не знам. И в крайна краища, като че не се разбира, че тия проблеми са общи. А няма чуваемост на този бизнеса, проблем на нивото, на което би трябвало да бъде. Да не кажа и на обществото. Защото всички, независимо в коя сфера работят, пътуват по един и същи път, с извинение, Е-79 до София, нали така? До Ботевград. И може би, без да давам мъкъл и без да прозвучи това като упрек, кое друго ме подсеща да...
Само след една седмица. Не е само пътя проблем. Значи винаги битува, от години наред битува проблема, че нашия проблем е инфраструктурата, което е така, но не е основния, за мен не е най-големия. Тук през последните години на повече срещи, които сме провеждали по различен повод и различни съвети, в които палатата участва като редовен член, споделям моето мнение, че нашия основен проблем са кадрите. За съжаление, Видин се стопи. Видин се стопи. Във Видин все по-трудно може да се намери дори и общ работник, какво остана за по-висока квалификация. Изключително, изключително трудно. Добре. И това може би е и проблема за липсата на инвестициите, които ние толкова очакваме, да. И всъщност от които имаме. Това е основният проблем. Това е основният проблем. Инфраструктурата има нейните проблеми, но тя не е този проблем, който пречи на някой инвеститор да дойде. През последните години сме свидетели на доста фирми, които идват. Щом са дошли до тук, значи те са си направили труда да проучат инфраструктурата и идвайки в града, те явно са готови. Но си тръгват в момента, в който започваме да говорим за кадрите. Добре, без да просвечи като упрек или като даване на къл, не можете ли да го посочите този проблем, ако е най-важният и фундаментален? Да се обедините да го поставите примерно пред регионалното управление на образованието. Има нужда, имаме нужда от професионалните гимназии. Да, не, проблема не е в професионалните гимназии, в липсата на желание от хората. Гимназиите ги има в момента. Центрове за професионални обучения, ще споделя мой огромен проблем през последната 1-2 години. Част от въпросите, доколкото, за да не се умешаме, бяха свързани с проектите, по които работим. Ето ще ви кажа директно последните 2 години, тъй като това бяха заложените приоритети в проектите, по които работим. Работим за подобряване квалификацията, трудовата мобилност на работните кадри в регионите. Специално говорим в момента за Румъния и България, тъй като по тази програма работим. На нас ни беше и все още ни е изключително трудно да намерим хора, на които да им предоставяме професионално обучение абсолютно безплатно. Хората просто не искат. Значи ние не говорим за проблем липса на учебни заведения, на професионални центрове или така нататък. Ние говорим за липса на всякакво желание в населението или поне това, тази част на населението, която е останала и е неактивна в момента в район Видин. Това е основният проблем. Просто това няма желание. В момента, в който започна проекта, бяха регистрирани, тъй като направихме пълни проучвания, почти 3900 и няколко безработни лица във Видин, а ние във Видин не успяхме да организираме една група. Направихме обучение организатор на туризма и свободното време, тъй като туризма е един от приоритетите, заложени в стратегията за развитие на града. Една група не успяхме да събереме доброволно желаещи да участват в този курс. От 2000 безработни, 23. Това само по себе си би трябвало да отговори на много въпроси. Къде е проблема? Значи не е проблема, професионалните гимназии работят добре, смея да кажа, като си имам в предвид всичките останали условия в нашия район, но кадрите, тези, които са добри и стават, те не остават в града. Може би не виждат перспектива за реализация. Най-вероятно и това е един от основните проблеми. Също, разбира се. Ти за да имаш стимул да се образоваш. А каква, ако е възможно изобщо да се случи, каква гаранция може да даде местния бизнес, че тези завършили едно или друго обучение по квалификация, придобият квалификация, след това имат шанс да намерят и трудовата си реализация. Да, няма такава гаранция, разбира се, но според мен факта, че всеки един бранш изпитва изключително огромна трудност при намирането на кадри. Съм почти сигурен за себе си, че всеки един, който получи необходимата тъпия документ, образование, обучение и така нататък, ще може да се реализира. Другия въпрос е дали той иска да се реализира на този пазар, дали условията, които този пазар се предложи, ще го удовлетворят, тъй като все пак всеки си има някакви минимални изисквания. Знаем, че заплатите при нас са едни от най-низките. Какво може да се реши? Как може и с чия помощ?
би могло да се реши този проблем? Само с общи усилия, според мен, може да се реши всеки един проблем. Няма, няма някаква, може би има, но няма такава формула, която да е универсална и която да я приложим и да кажем, правете това и то ще стане. Не виждам. Но според мен със сигурност ще бъдем обречени на успех, ако всички заедно се обединят около някакви 2, 3, 5 общи цели, които сметнаме, те са нашите цели, които сметнаме, че са целите, които ако ги постигнем, нашия град ще добие облика, който заслужава, защото смятам, че Видин е един прекрасен град и всички гости, които идват на Търговската плата, си тръгват с тези думи. Невероятен град, страхотен, красив, на такова местоположение, но защо се случва всичко това с него? Това са обикновено 99% от репликите на сбогуване с хората са това. Прекрасни сте, но нещо липсва. Така че само заедно всички, говоря местна власт, национална, хората сами по себе си, обществото е много важно тук да поеме. Значи ние винаги сме готови да търсим проблемите в другите, но никога не си поглеждаме в нас. Нали, като казвам нас и всички нас предвид, и себе си дори. Когато ние всичките решим, че искаме да направим нещо, смятам, че ще се намери и начина, но първо трябва да тръгнем в една посока. Да определим посоката, да тръгнем по нея и с общи усилия смятам, че би могло да се случи това, което всички искаме да се случи. Знаете ли какво ми прави впечатление? 10 дена сме преди европейските избори. И дано не съм прав, но мисля, че съм прав. Демонстративно неглижиране на политическите сили, включително и най-големите към нашия регион. Други годинята, не е само сега. Просто едни такива посещения, които минават почти като нелегалност по общини, по малките, редките случаи. Което не говори добре като перспектива нас. Ни показва къде се намираме ние на стълбицата на интересите. То не е само за политиката, това важи. Погледнете за всяко едно нещо, за всеки един бранш, за всеки един вид организирани мероприятия, дали ще са концерти. Нека да погледнем ето пример, казвам. Така е. Национално турне, няма значение сега дали са от къв бранш са звездите. Националните турнета, някой да минава през нашия край, всичко опира до Враца и приключва до там най-много до Монтана, ако някой, но не. Общо взето, това е за всякакви такива национални мрежови организации, които нещо организират, просто се заключва до Враца и насам нашия триъгълник като че ли остава забравен. Каква е точно причината? Пак трябва да я търсим в нас. И това, което го казахте, което го казахте преди малко, това общество е нашето, видинското, видим в региона, би трябвало да си даде сметка и да се обиди от това неглижиране и да си го извоюва вниманието. Живейки в тези условия, да ги нарека сега. Не искам да кажа, че ние сме нали, най-бедните и че всичко е най-зле при нас. Няма смисъл и такива думи, наистина. Въпреки, че не трябва да се заблуждаваме, че е нещо по-различно. Хората имат толкова проблеми, че са свикнали да казват, ми не искам и за това да мисля сега. Това не е моят проблем, аз няма да го реша и то се задълбочава. Проблемите са следствие от всичко това, за което го говорим. Той е един омагиосен кръг, в който ние сме единствените, които можем да ги решиме, а точно ние казваме, ми не съм аз това, който мога да направя, да има си кой да мисли, аз да си оправя моята къща, защото ме чакат сметки, ток, вода, данъци, банки, кредити и така нататък. Ограничаваме се в нашите си проблеми, не виждаме, че всъщност оправяйки общите, може би и нашите ще се подобрат. Това остава по-назад и сигурно е много трудно на човек, който живее в такива условия да мисли мащабно, но пак копираме до това, че си е наш проблем. А как работите? И работите ли с другите търговско-промишлени палати в страната? Да, разбира се, ние сме всъщност името е системата от български търговско-промишлени палати. Всеки един бивш областен град има такава търговска палата като нашата. Работиме изключително добре с всички колеги. Ние имаме задължително
на ниво БТПП минимум 4 пъти годишно сбирки, на които се събираме и обменяме информация, но освен тези срещи, на които правим на председателски съвети в БТПП, имаме и множество други мероприятия, дали ще са организирани по проекти или по лични инициативи, но тези срещи мога да кажа, че са над 10 примерно годишно, където по-голямата част от колегите идват и споделят различни проблеми. Правите ли анализ на такива срещи? На ниво съществуващите проблеми. Прави се, особено на ниво, когато, на ниво национална, национална структура, когато се събираме там, винаги се обсъждат и винаги. Винаги няма как да се излезне с решение на такива проблеми, но поне могат да се направят насоки за действие и какво би трябвало да се направи, за да се опитат нещата да се подобрят. Изключително е трудно, не знам, завиждам понякога на колегите, тъй като много по-лесно като че ли успяват да направят всякакъв вид организация. При нас е изключително трудно, когато трябва да се опитат, защото ти няма как да създадеш една организация сам. За да направиш каквото и да е мероприятие, събитие, трябва да имаш подкрепата на всички или поне на множество, да го наречем фирми в нашия случай, защото работим с фирмите. Което тук е изключително трудно. Просто едно тотално неглижиране на всякакви предложения. Наблюдавам го, надявам се, че няма никой да се разсърди, да се почувства обиден, но виждам, когато изпращам информация, ежедневно изпращам информация на фирмите, това поне което достига до нас. Това е част от нещата, които ние като Винска палата правим. След това, обсъждайки и опитвайки се да обсъдим някои от тези неща, които сме изпратили, разбирам, че голяма част от фирмите даже не са го прочели. Започва да задават въпроси на това какво е, кога е пратено, защо, а как, аз съм го изхвърлил в кошчето и така нататък. Което идва да покаже така другия важен проблем. Трябва всички да са съпричастни към това, което се случва. Съгласен съм, че няма как това, което ние искаме да направим, да бъде в фокуса на всички и да имат желание да помагат, но в крайна сметка неглижирането на информацията, която се получава, води до... До другите проблеми. А по вертикала осъществява ли комуникация на национално ниво Българската търговско-промишлена палата? Нали? Това е националното ниво, което обединява дейността на всичките областни търговско-промишлени палати. Има ли такава комуникация с отделните министерства, Министерски съвет? Имаме парламентарен представител на ниво Българска търговско-промишлена палата, който участва във всички заседания. От него всъщност получаваме информация за предстоящи закони, за промени в закони и така нататък. Тук е друг пак основно важен проблем. Получаваме почти всеки ден и аз препращам на фирмите, понякога не го препращам на фирмите, защото идва в 4 часа след обед информация за разглеждане на определен закон, който предстои да бъде променен и ни казват, запознайте се и до утре на обяд да получиме становище, което е физически невъзможно някой да го направи това нещо. Прекалено, и това го поставяме всеки път като проблем, но за съжаление няма така решение на проблема. Те ни казват, това страна ние също ги получаваме късно, дали това е идеята да няма време да се получи необходимия отзвук и необходимия анализ на тези промени, за да може все пак те да имат и някакъв смисъл, като се правят да бъдат в помощ на, в нашия случай, на бизнеса. Доволен ли сте от сътрудничеството си с румънските, сръбските, съседните търговско-промишлени палати или както да... Да, те са, както да същото наименование има. Да, разбира се. Които са партньори, ваши партньори, и можете ли да дадете такива конкретни примери за добри практики? Всъщност причината да започна работа в Търговската палата беше именно една такава среща в далечната 99-та година между Търговско-промишлената палата на Крайова и Видинска търговско-промишлена палата. Тогава се запознахме с моите колеги и след тази среща те ме поканяха да стана част от екипа. Така че тези взаимоотношения датират от преди аз да се появя, т.е. повече от 20, може би 25 години поне. Изключително добри контакти и отношения поддържаме в момента с търговско-промишлените палати на Крайова, Олт и Мехединци. Това са трите най-близки съседни области. И с други, разбира се, но това са основните, тъй като те са ни съседи и така най-честите проблеми, които заедно се опитваме да си решим, са между нас. Проектите, които правим, също са между нас, така че за това
именно с тях работим най-добре. За съжаление се получи едно, да не го нарека национализиране, но от началото на миналата година в Сърбия вече няма регионални търговско-промишлени палати. Остана само национална търговско-промишлена палата с отделни офиси. До миналата година изключително добре, ние и сега продължаваме да работим, но тогава изключително добре работехме с търговските палати на Зайчар, Ниш и Лесковец, които също са по нашата граница съвместна. Имаме множество общи проекти, освен финансирани по Европейския съюз и такива лични инициативи, с които се опитваме да подпомогнем на бизнеса в региона. Сега, откакто се случи това при тях, за съжаление, като че ли намалях, не като че ли, ами драстично намаляха нашите срещи, тоест, нашите контакти. Тъй като отрязаха и първомощите. Да, абсолютно, значи всичко вече в този момент трябва да бъде решено на ниво Белград. Да, което автоматически води до липса, липса на комуникация или поне на усложняването на такава. Но въпреки това ние постоянно поддържаме контакт. Миналата седмица дори моите колеги от Зайчар ни изпратиха една фирма, която иска да започне да открие представителство в България, което означава, че въпреки, че не е на лице тази централизация при тях, ние успяваме да задържиме нашите контакти. Хората са същите, които останаха, разбира се, намален брой, но офиса, който е в Зайчар, хората са същите и смятам, че и в бъдеще ще можем да работим толкова добре, колкото и преди. Дай Боже да има какво да работим и да има желаещи фирми, които да се нуждаят от нашите услуги, тъй като без тях ние напразно се виждаме и си говорим и обсъждаме проблеми, ако самите фирми не нямат нужда от нашата помощ. А по какво си приличаш да и по какво се различават нашата регионална икономика с икономиките на съседните региони в Сърбия и Румъния? Имайки предвид това, което си го казахме няколко пъти в предварителни разговор, че Северозападна България, ако е най-бедната в България, то същото са най-бедните е региони така и е. В Румъния, и в Сърбия. Чия ми е триъгълник, както метапиме с колегите, наистина. По какво си приличат? Разбира се, географската прилика най-първата, това са гранични райони с две граници и това са райони, които теоретично би трябвало да процъфтяват. За съжаление, нито ние, нито те успяват да се възползват. Но малките държави няма бедни региони, които са на две граници. Така е. Значи ние може би сме едни от големите парадокси, поне на Европа, не знам по света как, но в Европа със сигурност сме най-вероятно единствените, които имаме тази даденост и по никакъв начин тя не е оползотворена. Може би малко изпъква Румъния и това най-вероятно все пак се дължи и на големия град, който е изключително Крайова. Добре развит, Крайова, който дава все пак малко или много облика на цялата област. Наличието на няколко университета няма как да не бъде споменато, т.е. наличието на кадрите, които могат да задоволят всеки един бизнес. Те имат особено, значи на държавния университет, големия в Крайова, има 17 факултета. Отделно от това имат няколко частни. Това е нещо, което няма как да не се отрази на облика на целия регион и да не привлече инвестиции. И това нещо може да бъде видяно. Най-вероятно вече с наличието на Дунав мост от 5 години при нас няма жител на Видин, който не е посетил Крайова. А тези, които са ходили и по-отдавна, няма как да не са забелязали промените, които настъпиха там за последните десетина години. Така че те са със сигурност с едни гърди пред нас. Но като цяло регионите са ни в едно еднакво окаяно състояние. С идентични проблеми. С идентични проблеми, разбира се. С липсата на решение на тези идентични проблеми. Както при нас, аз щях да ви питам как оценявате и вие лично, пък и членуващите в Търговското палата, икономическото състояние на нашия регион и инвестиционния му климат, ама ви отговорихте до много голяма степен. Значи, инвестиционния климат като дефиниция по принцип може да се преведе като доверието на фирмите в региона, в който трябва да бъде направена инвестиция. Това доверие обхваща всичко от до. Нали. Тук вече може да бъде да говорим и за инфраструктура, за законодателство и спазването му най-вече, защото ние законодателство имаме, но за съжаление спазването му малко ни куца.
съдебната система, данъчна система, с цялата съвкупност от тези елементи правят бизнес климата в един регион. И факта, че винаги, като че ли сме прескачани от тези големи инвеститори, които виждаме, ето напоследък пак сега тази година вече две големи инвестиции във Враца са факт. И предстои трета. И предстоят още, да, трета, да, да. Говорим за много сериозни инвестиции, които след като тези фирми отиват там, значи това за нас говори, че инвестиционният климат е по-добър. Автоматически означава, че доверието към този район е по-голямо от това към нашия. Пак сме ние хората, които трябва да направим нещо, за да може това доверие да се, да се повиши и дай Боже, пак с общи усилия да привлечем. Имаме нужда от един голям инвеститор. Аз съм сигурен, че успеем ли да го намерим този голям инвеститор, ще се намерят и малките, които около него да гравитират и които да подпомагат. Ние сме сравнително, или поне вече останахме малък район. Сега ще покажа последното преброяване. 80 хиляди горе-долу. Дано да има толкова. Дано да има толкова. Сега тази година ще видим. Така че един голям и няколко малки инвеститора могат да решат целият проблем на, на Видин и областта. Просто заедно трябва да се обединим, за да го потърсим. Това като казвам заедно, тук разбира се няма как да стане без национална подкрепа, без някаква политика, която да, да подпомогне една такава голяма фирма да дойде тук. Добре, като се срещате с колегите си от другите търговски промишлени палати в страната, не си ли говорите за тая огромна пропаст в регионалното развитие? В България останаха, ще ги изброя, те са на една ръка. София, Пловдив, Бургас, Варна и до някъде Стара Загора. Да, това са и... Не пропускам нито един град. Да, горе-долу на времето можеше да се добавя тук, да кажем и Русе. Сега, за съжаление, и с русници, с нашите колеги, като си говорим, и там нещата, за съжаление, явно са тръгнали по тази наклонена плоскост, но надолу, за съжаление, както сме и ние. Ами, значи, ние трудно, ако, пак казвам, ако не се направи нещо на национално ниво, за да може голям инвеститор да се докара, той няма да дойде. Не може, няма смисъл да се заблуждаваме, че никой няма да си, ще дойде да инвестира милиони, а няма да си направи труда да направи едно сериозно проучване, анализ, какво ще получи тук и какво е, кои ще са плюсовете и минусите. Всеки си го прави. Факта, че не идва тук, какво означава, че при нас минусите са много повече от плюсовете. Да не кажа, че не мога да се сета за някой плюс, който да го изтъкнем пред, пред такива потенциални инвеститори. Просто не се сещам. Ако кажем нещо такова, то трябва да е лъжа. Значи не смятам, че ако тръгнем да лъжим потенциалните инвеститори, те ще дойдат. Те не, това не са хора, които се лъжат. Не си проверяват информацията. Да, така че на празно им казваме колко при нас е евтина работна ръка, има страшно много свободна работна ръка и всичко е прекрасно. Трудно. Трудно ще се случи само на базата на... Но заедно можем да се помисли за някакви специални условия за един такъв голям инвеститор. За някакви отстъпки, за някакви опрощаване на определени задължения, които той би имал в един нормален регион, като Пловдив, София, Варна, Бургас, тия, които ги изредихте, да кажем, би трябвало да може на национално ниво това да се случи. Не знам, не казвам, че това е, че това е най-правилният начин, но ако заедно се проведат такива разговори и се помисли, постоянно се чуват за потенциални инвеститори. Ето и сега в момента се говори за въпросния завод на Volkswagen, цяла Европа тръпне и очаква къде ще бъде той. Те отложиха, доколкото разбрах, с решението за септември или там за есента. Така най-сериозната битка, доколкото мисля, че остана сме все пак ние и Сърбия. Нали? Румъния отпадна. Ние имаме нашите предимства като това, че сме член на Европейския съюз, но доколкото пък оттам се чува, сърбите са склонни да предложат страхотни неща, само и само да отида тази инвестиция при тях. Само да предложим. Така че ние също трябва да помислим за някакви отстъпки от наша страна, но да ги привлечем, те в последствие през годините ще си възвърнат тези загуби, които бихме имали сега за кратък период, краткосрочни. Но на нас все пак ни трябва създаването на поминък в Видин. Сериозен поминък, който да осигури изхранването на
Да, да, ма... 500 хиляда човека с техните семейства, ти, което да е нещо сигурно и дълготрайно. 2000 работни места, които ще се открият с този завод, къде ще се намерят толкова квалифицирани хора? Да. Ето пак опираме до това. И по това повод, да си продължа въпроса. Това го казахте, че видинските фирми се оплакват от... и изпитват нужда от квалифицирани кадри, но пък същото време считате ли, че видинския филиал на Русенския университет, който тази година, нали, поредният випуск, е правилната крачка за подобряване на този бизнес и инвестиционния климат? Ако трябва да бъда честен, в самото начало бях изключително скептичен. Много скептичен и много против, нали? Смисъл, мислих, че нищо няма да се случи с този университет. Всъщност не се оказах прав. Дано да продължи тази тенденция и за напред. Изключително е добре, този, че имаме този филиал във Вин, разбира се. Впечатляващи се и специалности. Но ние не можем да очакваме резултатите сега. Един такъв университет може да даде базата за едно господин бъдещо... Господин Кирилов, нали трябваше да се започне от някъде? Да, така лошото е, че много закъсняхме. Много закъсняхме, да. Това нещо е трябвало да се случи още преди 10-20 години и сега да почнем да женеме, нали, плодовете, да, и успеха на този университет. Така. Дай Боже, нали, той да затвърди това, тези позиции, които има. Дай Боже да расте, както расте към момента бройката на желаещите. Дай Боже, много е важно, може би, да успеем наистина да привлечем, това беше идеята, студенти от Тимочка, Крайна, да го наречем, да, нали, но на близките, тъй като в Румъния ще бъде по-трудно, тъй като те имат огромен университетски център, който им е на 80 км, да кажем, на повечето села и все пак малко или много той е в тяхната държава, така че това е голямо предимство. А езиковата бариера... Да, това ще е проблем, върху който трябва да се помислите, тъй като се говори за такъв вариант, нали, за чуждестранно обучение, но не чух някой да дава решение на този важен проблем, защото все пак това обучение трябва да се извършва на някакви чужди езици, което също ще бъде препятствие, но не е нерешимо. Ако успеем да привлечем такива външни студенти, да, дори да не са само от чужбина, дори да са от България, но от други градове, това е нещо, което ще допринесе за съживяването на Видин, говоря от към човешкия фактор. Корено ще промени облика му. Със сигурност ще подпомогне с нещо. Защото към момента, може би аз не съм, нямам статистика, но предполагам, че над 90% от студентите, които са записани, са си хора от Видин. Тоест, те не допринасят, няма добавена стойност на това, че са... Има и от съседните области, но... Може би са много малко, да, пак казвам. Нямам статистиката, но са изключения. Да. Тоест, за да има някаква добавена стойност, този човек да дойде, да живее на квартира, да харчи своите пари, които не че би харчил на друго место, тогава ще се видят истинските плюсове и положителни страни на този университет. А иначе кадрите ще, пак казвам, ако се задържи в на това ниво и с тези темпове, най-вероятно след 5-6 години ще започнем да виждаме смисъл от тази работа. Дай Боже да удържиме на другите параметри и след 5-6 години все още да има смисъл тези кадри да са тук. Много, много закъснявам един с това, но дано тая първа крачка, която е направена вече. Да има и последващи. Трябва да сме оптимисти, иначе... Добре казахте, оптимизъм. Да приключим разговора, ако нямате какво да добавите. Какво според вас е необходимо на Видин и региона за съживяване на местната икономика? И то не само на икономика. Живне малко този град и регион. Ами ние го казахме няколко пъти, според мен. Има ли примери? Тези примери и в страната. Пътувате в Румъния, пътувате в Сърбия. Предполагам, не само там. За вас имате ли някакви примери? Примерно от тук трябва да се започне. Това трябва да се направи. Аз пак казах, че първо, за мен няма универсална формула. Няма как да приложим нещо, което е приложено в определен град, в някоя държава и там е проработило и задължително то да проработи и при нас. Но няма как да е обречено на неуспех едно общо усилие на всички да вървиме в даден, да си поставим една цел и да я следваме. Всички заедно да я следваме. Не да си поставим 10 цели и накрая това да се размине нищо от тях да не се случи. Една цел, ако смятаме, че една голяма инвестиция
е панацеята, която, нали, всички чакави ще оправи региона. Нека да се фокусираме върху това. Всички ние, ние като търговска палата с контактите, които имаме, общината с това, че без нея няма как да се случи каквото и да е в района. И те са хората, които биха могли да дадат предимствата и да ги очертаят, да ги определят, да ги решат, разбира се, на общински съвет, така нататък, но да дадем някакво предимство на нашия район пред другите, затова да кажем, един с голям разполагаме това. Да, това ще бъде от нас, дали ще направят инфраструктурата, дали ще дадат безвъзмездната аренда. Има варианти. Просто ние трябва да се отърсиме от идеята, че всичко трябва да бъде. Значи трябва да направим някаква отстъпка, за да дойде някой. Това е моето виждане. Ако се обединиме всички и направим нещо сериозно, смятам, че и такъв инвеститор ще се намери. Не е нужно да се целиме в някакви огромни гиганти, такива, да. Volkswagen и така нататък. Mercedes се говореше миналата година, пък какво ли не. Много фирми се споменаваха. В крайна сметка нищо от тези неща не стана факт, но и според мен никой не се... Нямаше едно такова обединение на всички да се направи, ако трябва един обществен съвет, който да обединява абсолютно всички структури и сфери на икономиката и на обществения живот, където хора, които имат опит, нали, да изключвам се, не далеч съм от мисълта, че аз съм човека, който ще дава акъл, но има такива кадри, които могат да се възползваме от техния капацитет, да се обединят заедно и да се намери това решение. Има го, трябва да го намериме. Но не виждам никой да го търси, то това е може би основният проблем. Всеки се е сврял в своята черупка, в своя кабинет, в своите проблеми и така общия, който е на всички, остава нерешен. А то без него всъщност нито един индивидуален не може да бъде решен напълно, без да решим общия ни проблем. Да не стигнем до това разбиране. Много се надявам, че ще дойде този момент, в който някой ще обедини всичките. Да каже, повече така хора. Не може. Повече така не може. Ние всички си го казваме, че повече така не може, но продължаваме точно така. Много благодаря за този разговор и се надявам да не е последен. Търсете ни и вие, и ние ще ви търсим. Ние работим изключително добре с Видинска телевизия и сме казали, че винаги сме на разположение тогава, когато смятате, че има какво да кажем, ние винаги ще откликнем на поканата. Много благодаря. Благодаря и аз. На вас, уважаеми зрители, ще ви кажа, че бяхте с поредното издание на предаването Пресечна точка, в което ни гостува председателя на Видинската търговско-промишлена палата, господин Красимир Кирилов, на което много благодаря за участието му. Ще ви кажа, че повторение на този разговор, на това интервю, можете да гледате утре от 12.30 часа и в неделя в същия час. Пълният му видеозапис ще бъде качен малко по-късно и в сайта 44parallel.com. Очаквате ни следващия четвъртък в 9.15 вечерта, на вечерието на 24 май и на предстоящите евроизбори на 26 май. Сега ви пожелавам една лека, спокойна и приятна вечер с програмата на телевизия Видин.